Няколко съвета как да продадеш колата си. В зависимост от това колко е стара колата ви, може да я продадете на фирма за изкупуване на автомобили. Или повечето продавачи на стари коли разчитат на интернет за продажба на автомобила си. Определете реалната цена на вашия автомобил. Как да го направите? Посетете някой от популярните сайтове за продажба на коли и потърсете сходен на вашия автомобил. При определяне на цената трябва да оцените състоянието на автомобила и направените ремонти. Не забравяйте, винаги се прави коментар на цената. Измийте и почистете автомобила. Преди да подготвите автомобила за снимки и оглед, почистете го отвътре и отвън. При нужда изперете салона и отстранете някои дребни външни забележки. Направете качествени снимки. Направете хубави снимки на дневна светлина от поне няколко ъгъла. Снимайте двигателя и интериора на колата. В описанието на обявата бъдете коректни и напишете реалното състояние на вашия автомобил. Пробно шофиране. Уверете се, че купувача е правоспособен водач и бъдете в колата по време на теста. Повечето клиенти искат преглед на автомобила в сервис по техен избор.